Данък да говоря пред вас. Ще говоря, защото ви подкрепям. Подкрепям това, което правите. Подкрепям вашия протест. Подкрепям вашата декларация, която прочетох вчера. Бих я формулирал още по-радикално в сравнение с това, което сте формулирали вие. Понеже ви подкрепям, приех с много голямо удовлетворение и благодарност и вашето доверие, преди да знаете, че ви подкрепям, човек от вас освободи, за да поканя в море, което ясно показва, че ние предварително сме знаели, че не бих могъл да съм против вас. Естествено, че не съм. Аз обаче се намирам в университет и ще спазя, доколкото това е възможно, академичния етос. Няма да говоря за горещата политика. Няма да разгръщам пред вас визиите си за политиките. Обществената позиция наистина е пределно известна. От първия ден на летните протести аз съм на площада, толкова пъти съм извикал оставка на настоящото правителство и Народното събрание, че това е и безсмислено да бъде крито. И все пак, доколкото казвам, се намирам в университет, ще се опитам да говоря политико-академично. Как и защо започнаха нашите политически беди, които доведоха вас, най-малкото в момента поколение, за пореден път да извършите окупация на този път най-голямата аудитория на университета. Какво се случи, че вече толкова години този протест не може да спре, периодично се възпламенява? Този въпрос непрекъснато се задава. Колко години, четвърт век вече сте на улица? Защо така? Какво става? От кога става? Бедите, вините за бедата, разбира се, се търсят най-вече в онези, които са били актьорите на първия план на сцената. Тъй наречени политици. Макар да не обичам да говоря за политиците в обобщен смисъл на това, да има такива и такива политици. Има и добри, но и лоши политици, най-малко в българска история. Има изглежда обаче някаква вина в обществото, в генерациите, които се извървяха в изминалия вече четвърт век. Мислил съм си, каква е тази вина? Къде е замръзката? И ето моите отговори. След падането на комунизма, на тоталитарната фаза на комунизма през 1989 година, в България хората добиха правото и възможността да избират свободно. Което означава, че тези хора придобиха възможността да дават своя избор за една или друга визия в обществото. Научиха ли се те да избират за? Струва ми се, че голямата беда и вина, незрялост въобще на вашето общество, се състои в това, че до 2001 година вашето общество избираше преди всичко не за да избере някакво, за да се отърве от някой друг.
são contigo. Porque quando o coito golpe e o fraude dos nossos santos grandes, te esbrato o novo e o problema na sledeća na Lovskoj komunističkoj partiji. Na skoro prejmenovali su o Lovskoj socijalističkoj partiji. Много се изписвало за евентуалните фалшификации на тогавашните избори, че те всъщност не са били спечелени в Българската социалистическа партия. Самия аз на тези години горещо съм бил скръстен, обсъждал съм тази възможност. По-късно си дадах сметка, че изглежда все пак. Българските комунисти тогава си спечели. Защо? Защото както и сега, така и тогава, на една сравнително бунтна част от населението на столицата и големите градове на страната, противостоеше една много голяма друга част, която наскоро си позволих да нарека българското политическо количество и бях просто обвикан и оброган. Тези хора избраха Българската социалистическа партия не даже защото е харесана. Българската комунистическа партия на Тодор Живков беше писнала наистина на всички генерации. Те я избраха, защото не пожелаха да изберат, защото поискаха да отхвърлят онези спрадими, както се наричат тогава демократи. Непривичните, новите, обещаващите някакви промени, оплашиха тази огромна част от българското население. За да не дойдат на власт тези спратите, вече избрана Българската социалистическа партия. Българското общество за първи път получило възможността да гласува свободно, не гласува за, а гласува против. Гласува против ония, които казаха страховитата истина, че България е страната с най-много концентрационни лагери. Страна на невероятни престъпления, на най-много партийни членове, на най-много агенти на държавна сигурност на глава от населението. Хора, които обещаваха, че ще променят нещо. Изобщо непривични хора, непривично дори изглеждащи. Вие трябва да си дадете сметка, ако можете, предлага повечето от вас, че тези хора дори не са вписват в униформизирания антропологичен тип. Те бяха тяло, което трябва да се изхвърли, защото е нещо като антропологичен кошмар. Вместо дебеловратите геронтократични костюмирания, мразматици, извършни някакви хора, които говорят по особен начин и изглеждат по особен начин. Гласуваха, за да се отърсят от някого за друг. Е, добре, хубаво. След това обаче как се развиха неща? Развиха се така, че онези, които бяха избрани за да не дойдат на власт, не се спредите, се провалиха с кръв и трясък. Лукавия глад, лукавата зима, се нарича този период, в който дойде следващия предсрочен изборен цикъл, в който българите пак трябваше свободно да изразят правото и вече придобилата сила, възможност да избират. И те избраха. Тогава избраха демократите. Тогавашния съюз на демократичните. Съюзът на демократичните сили се радваше невероятно за това, че е бил избран. Истината, като бавно и постепенно трябваше да го осъзнава и която аз също осъзнах със закъснение, преживява тогава еуфория, че българите пак не избраха демократите, а се оттърсиха от лукавите. Чисто и просто се оттърсиха от това рамо, на което понези бяха на
обичани, бяха ги докарали от глад и затова автоматично, доколкото се отръсваха с това рамо, с другото качиха другите. Те отново не избраха някого. Те се отърсиха от този път от онези, които избраха тогава, за да се отърсят от предишното. Така продължи по-нататък. Чрез апаратни хватки. Без сварено правителството, демокрацията. Съюза на демократичната си изпадна в дълговременна криза, започва да се руйнира. И при следващия изборен цикъл хората се отръскаха от същите тези незаслужени здраво управляват демократи и избраха пак, не защото ги избраха, но защото се отръскаха от демократичните, отново комунистите. Най-накрая 97-та, на най-големият триумф след 43 дни бяха, тогава и се сложиха рекорд в улични шествия, битки, бой от страна на полицаите с палки, който тогава бъде благоразумие, беше още в началото. Хората отново избраха. Регулиран ген превърнал се в мощна единна партия, съюз на демократичните сили на власт. ОДС. Пак не го избраха. Чисто и просто се отръскаха от катастрофата ви. Отърсиха се. Отново от левите и затова качиха десни. Както виждате, тая работа протече 3, почти 4 пъти. От дистанцията на времето си дава сметка, че българите много бавно, много мъчително се учиха въобще да избират. Към 97-та година те се бяха научили само да се отръстват, но не и да избират. Те избираха, защото се отръстват. И все пак, докато се отръстват, те бавно и постепенно започнаха да осъзнават, че в България функционира един, ще кажа направо, абсолютно здравословен двуполюсен модел, който беше абсолютно незрял. Хората не го осъзнаваха, не можеха да се ориентират в него. Практикуваха го в порядъка, в режима на отърсване и все пак той растеше. Растеше обаче същевременно и тая особена неудовлетвореност от политика. До кога ще се отърсваме от едните, и ще качваме другите, за да се отърсим после от тях и да качим пак другите, и пак да се отърсим и пак да качим другите. И ето, 2001 година, пристигна Симеон Сакскобурготски с гръб. И за първи път изкуши незрялото българско общество с едно много страшно, може би най-ново изкушение. А то беше: отръскайте се и от едните, и от другите. Ако искате, може да харижите вашия суверенитет. Ще го поема аз. Цезаря. Онзи, на когото републиката ще отчужди своя суверенитет. Ще започне някой да го носи вместо републиката. Изкушението на цезаризма. На хора, на които предавам академични лекции в пълния смисъл, но аз съм правил и до сега това е разлика между монархизъм и цезаризъм. Цезаризма е различно понятие. Той е възникнал в Римската империя при краха, при деградацията на Римската република. Когато римското общество вече е било безсилно и безволно да носи собствения си суверенитет и почти доброволно го е отчуждило и подарило на Цезаря Октавиан. И точно така е юридическата фикция. Според една от новелите на Ултиан, Цезаря има върховна власт, защото на него чрез акт на
детето са мисли почти вечно. Аз имам къща, мога да я даря, и ако я даря на някого, тя става пълна собствена основание, на което съм я дарила. Само че суверенитета не е като къща. И все пак, фикцията в цезаризма е била такава. Суверенитет е дарен така, както вече се дарява. Римският народ вече няма суверенитет. Друг има неговия суверенитет, това е Цезаря. Впрочем, по тази причина са се покланяли на Цезаря като на божество, защото той е носил в себе си свещение гениус на Рим, суверенитет на Рим. Не просто защото са били поклонени. Но нещо такова, като базисно дълбинно изкушение донесе в България се казва Светогорски. Аз ще го освободя от суверенитета ви. Вие вече няма да имате тегловата да се отръствате от едните и от другите. Изберете прочее повече да не избирате. Разбира се, че това бе изкушение и фалшива. Колко много повтаряха тогава на онези, които щяха и бяха готови да гласуват за царя. Изборите не са за цар. Не можете да изберете царя и да искате. Най-много да изберете 240 субститута на царя, защото той просто не участва в изборите. Републиката, републиканската конституция не е отменена. Не можете да изберете да не избирате. Здравия инстинкт на изкусения, на тяготеещия се от суверенитета си народ, обаче сработи и казва, ние да грижим веднъж суверенитета си там, той ще успее да го ошета някак и да го освободи от него. Разбира се, че това не се случи, но се случи нещо много по-тежко. Едва прохождащия, двубойностен модел с хората, с който хората не бяха свикнали, от който се тяготяха, изведнъж така да се каже, се срути и пада на мястото на недолюбваните 10 и ляв полюс, на мястото на тези полюси, с които хората не бяха свикнали, с които имаха проблеми, които заради чиято, заради нелюбовта, към които те се отръскваха от единията от другия, на мястото на тези едва втвърдили се 10 ляв полюс, на тяхното място посредата се ширна едно блато, което бе наречено царската депутация. То не бе нито ляво, нито дясно. Не бяха нито тия, нито уния. Не бяха нито комунисти, нито антикомунистите. Бяха неясно кои. Беше парламентарната патерица на отсъстващия монарх. Беше призрака на Цезаря. Беше политическото блато. А политическото блато, както всяко блато, има ужасяващото свойство да покрива твърдите брегове и да увеличава площта на блатото. Възникне ли веднъж блато, твърдите брегове започват да се рушат и части от тях да кльопват в блатото, като го увеличават. Точно така се случи. Първата жертва на увеличаващото се блато бе, разбира се, крехкия поред тая причина, че се състои от индивидуалисти и граждани на местни полюс, от който започнаха да се отделят деривация по деривация. Имам някакъв спомен, че първи беше господин Стефан Софиянски, който създаде някаква партия и който възгледа, че се отървал от демократите, който клепна на блатото. След това ги клепнаха многобройни протести. Седна, после кръпка други, после започнаха да се създават трети, четвърти, пети. Блатото започна да се увеличава невероятно.
блокиране, по безпринципно блокиране, превърна политиката в чужда на обществото територия, която се захранва чисто механично от изборите, които се провеждат 4 години веднъж, и какъвто и да било изхода от тях, какъв ще бъде сговора, който ще го последва, каква ще бъде комбинацията, която ще го последва, е непредсказуема. Гласуват се традиционните избиратели на левица, избира Българската социалистическа партия, но тя вече не управлява сама, тя управлява в коалиция. Първият път управляваше с царисти и с ДПС. Не чакайте от нас да изпълним левите си социални съобщения. Ние все пак сме в коалиция. Ако ни бяхме избрали самостоятелно, да, тогава не искайте от нас това. Сега не можем. Сега трябва да се съобразяваме с коалиционния си партньор. Същото казват и царисти. Ние не сме леви, но ние дали сме в коалиция с левицата за благото на България, защото трябва да я караме в Европейския съюз и нататък. Не искайте от нас да следваме някакви политики, каквито са в нашата визия, защото ние сме в коалиция. Ние сме в коалиция. Коалицията всъщност представляваше блатото. Блатото, което започва от ляво и стига до където може дясно. Всичко това може да бъде ошетано, прибрано, превърнато в нещо, което каквато си иска политика може да води и да се оправдава с това, че е коалиция. Следват сетите му. Политиката се отчужди от суверена политика. Базисната вина на обществото е, че позволи разрушаването на конкуренция. Позволи го поради апатията си, поради нетърпеливостта си да избира зад, поради слабостта си изобщо да си носи суверенитет, поради полусъздателната, почти дементна слабост да иска някой да поеме суверенитета и да го носи вместо. Понеже това не може да се случи, пожежда суверенитета не е къща, която мога да харишиш когото и да било. Вместо това се поражда едно това, на което ние днес сме потърпевши. Политика на безкрайните коалиции, политика на политическите монстрами. Какво е монстра? Какво е монстра? Нещо, което не е нито птица, нито лъв, нито човек, но и едното, и другото, и третото монструозно, чудовищно нещо, което не е нито ляво, нито дясно, нито има такава, нито има друга визия, нито има каквато е такова визия. Има чисто и просто добра комбинираност и добра кондиция да съдържи на власт. И оттам непрекъснато генериране на недоволство. Оттам тая мантра, която слушаме по улица. И я слушаме като наивност. Омръзната от политиците, всички политици са лоши. Не ние сами породихме тази почва да бъдем неудовлетворени от политиците. И живеем в последните, така да се каже, времена на тая политическа. Огромната ни надежда е, че старите генерации, апатични, не свикнали да носят суверенитет, постепенно слизат в политическата сцена. След като предадоха и жестоко огорчиха малцината добри политици, които ги водеха през пустинята, през Синайската пустиня, през тия 24 години, за да ги заведат в обетованата земя. А те непрекъснато се теглиха и искаха да се върнат обратно при египетските
пак се сложи рогатни, защото темата буржуазия е страшно стигматизирала в България. Още от времето на комунизма. Това се разбира се изетници и т.н. Буржуа произлиза все пак от граждан, бюргер, на немски буржуа, жител на Бург, на град. Това е манталитетна категория. Това е категория на човек, който за това се е преселил през средновековието в града, защото градския въздух прави човека свободен, защото там зависиш от собствената си инициатива, защото там можеш да развиеш семейно предприятие и да го предаваш от баща на син, защото там можеш да общуваш вън от зададените ми ти от кръвното родство, елементарни връзки, защото там може да бъдеш артистичен, защото там може да бъдеш свободен, защото там, ако щеш, може да бъдеш и анонимен, а в това има известно културно достойнство понякога. Породиха се, така да се каже, все пак български граждани. И тези български граждани, и това е най-голямата ми радост беше при тези летни протести, аз видях да излизат по улиците. Затова, например, не подкрепих ни най-малко. Човек, с когото има сложна биографична история, няма отрицателно отношение към него. Е пенсионерът, който обяви гладна стачка в началото на тия протест. Не е драги мои. Няма вече на терена риск. Тези хора, които излезаха тогава на площадите, бяха от друг тип. Спектакуларен, карнавален, радостно енергичен и едновременно гневен. Можеш да преобръщаш всичко, да окарикатуряваш всичко, да снизяваш всичко и по този начин да нанася удар, който вече всъщност много добре знае какво иска, макар непрекъснато да издевателства по адрес на тия протестиращи. Вие знаете против какво сте, но не знаете за какво сте. Време ли се виж, как да не знаем за какво сте? Точно знаем за какво сте. За ясна политическа визия, за политика на обществото, за политика на обществото, а не политика за политиците, а не политика за коалициите. Макар да не могат да го изрекат, може би, по академично точен начин, може да го знаят по-добре. Срещу този цинизъм, протестите, макар да затихнете на улицата, продължават. И понеже вие сте представители на тази последна генерация, която тегли, преди да се каже, последиците от големите грешки на българското общество на след 89-та година, а същевременно е и родилата се вече нова българска буржуазия, в този манталитетен смисъл на думата, аз неизменно ви подкрепям. Накрая ще кажа нещо като философ и като християнин. За да спазя напълно обещанието си, че за гореща политика, за партии и за това кой да дойде на власт и т.н. тук, в стените на университета, аз няма да говоря. Ще кажа следното. В Евангелието има една знаменателна среща на Иисус Христос с римския прокуратор на Иудея Пилат, юдейски. Когато Пилат пита Христос защо се е явил, какво прави, Христос му казва: аз дойдох да свидетелствам за истината. Пилат му обръща с прочутия въпрос: що е истина? Винаги ми се е струвало, бил съм убеден, че много важно е и да чуем интонацията на въпроса. Що е истина, звучи с една особена раздразнена горчевина. Пилат не иска да каже: кажи ми, що е истина. Той не му задава откровен въпрос. Не иска и да му каже: има най-различни истини, ти за коя точно си дошъл да се свидетелстваш. Въпросът му: що е истина, иска да каже всъщност: и какво толкова е истина, че трябва за нея да се свидетелства,
че за нея трябва да се бориш, че за нея дори си заслужава да умреш, както най-вероятно сега ще се случи с теб. Който си доведе при мен тъпко, за да умреш заради истина. Що е истина? Защо си струва истина? Какво нещо е въобще истината? Е, какво е истината? Че човек се ражда, живее, устарява, изтлява и умира. И това е истината. Какво е истината? Колкото и да си страш, се разболееш и ще умреш. Какво е истината? Макар и разумни същества, ние сме и телесни, сме ограничени от тая природа и сме безсилни. Какво е истината? Че времето тече без край и каквото и да направим, ако не след 100, след 300 години ще бъдем напълно забравени, каквото и да сме направили в историята, то напълно ще заглъзне и ще поддане някъде. След 5 поколения никой няма да се спомня въобще за нас. Истината е, че ние сме прочетена книга, която отдавна е затворена и напълно забравена от този, който вече. Всичко това е истина. Нима не е истина. Това е онова, което е. Е, какъв е смисъл, ако постигаш толкова голям смисъл? Какъв е смисъл въобще от истина? Ето това, което е, тази нищожност, тази скръп, това страдание, тази обикновеност, тази жизнена свивота, е истината. Какви са тия приказки? Истината трябва да се постигне. С истината трябва да се заживе. Защо? Ако истината е онова, което е, то изглежда не си заслужава. Камо ли пък да се заслужава да умреш? Това е възгледа на късно-римския циник. Истината е онова, което е, а онова, което е, не си заслужава. Онова, което започва с Христос, е един уникален смисъл на истината, с който европейското човечество живее от тогава. И ние до такава степен сме свикнали да живеем с него, че вече даже не си даваме сметка за тази уникална жизнена реалност, която е за нас, европейците, християните или наследниците на християните, както искате да приемете истината. Истината не е онова, което е. Тя е онова, което освен дето е, трябва и основателно да е. Трябва и напълно оправдано да е. Тя е онова, което е несводимо до каквото и да било друго. Истината е онова, което ни освобождава. Истината е онова, което ни реализира, което ни осъществява. Истината е онова, което ни прави свободни. Истината е разрешението на жизнената и на историческата ни задача. Истината е нещо, което въобще не съвпада нито с фактическото, нито с наличното. И ние живеем с интуицията за тази истина. Това е нещо изключително уникално. Истината за европейския и за християнския човек съвпада с една по-древна дума, която се нарича правда. Истината е правдата. Истината и доброто са едно и само съвпадащата с доброто истина е истината. В края на краищата всички ние се бунтуваме, борим, извършваме исторически движения изобщо, защото се ръководим от тази много дълбока интуиция за истината. Иначе щяхме да имаме съвършено друга стратегия на поведение и нямаше да се вписваме в европейската култура. Щяхме да търсим начин да се отървем, да излезем от кръговрата, да разкъсаме бубното на майя, да се дезиндивидуализираме,
да разпръснем илюзията, че сме индивидуалности, да отъждествим нашия атман с всеобхватния брахман, да се разтворим в, да се унищожим, да постигнем нирвана. Ние европейците, ние християните имаме съвършено друг тренд. Да постигнем истината правда, да извършим историческо движение, имаме дълбинната вътрешна настроеност да не останем в настоящото злощастие, да напредваме по пътя на свободата, която е истината добро. Това е вътрешното, което ни движи, което ни мотивира, което е в дълбочината на нашия дух. Замислете се за това. Това е удивително. Само заради това понятие за истина, което е най-съпотеното достояние на християнството, на европейското човечество, то християнското и европейското човечество си заслужава да му бъдем благодарни, че принадлежи него. Това искам да ви кажа. Две части, не свързани с горещата политика, с казуса на Конституционния съд, с господин Токушев, колегата Токушев, професор Токушев, не знам, не го познавам. За мен казусът е абсолютно ясен, тъй като господин Пеевски се е заклел и това е документирано. Следователно, решението на Конституционния съд би трябвало да бъде този човек, да не може да се върне в парламент. За мен тия неща са абсолютно изчерпани. Няма никакво място за разискване от тук нататък, според мен, без да съм юрист. По-важно е това, което се е запалило нататък, този ваш протест, който дойдох да подкрепя с пълното съзнание и в чест на който ваш протест изнесе тази своя, може би разочарована ви, поради недостатъчната си горещост, неполитичност. Мога да говоря политически, вие знаете това добре, но няма да позволя в никакъв случай да бъда упрекнат, че политиканство за стените на университета. Благодаря ви. Най-обикновен култ към
щях да кажа към вожда, но вожда е Вергилий, не задам те. Не към вожда, а към Силомака. Благодаря. Можем да бъдем и патетични, разбира се, но все пак, понеже сме в университет, държат на строгите понятия. Не мога да нарека Преображението Цезар, защото той е тоталитарен господар. Тоталитаризма изнасилва народния суверенитет. Той го отнема на сила. Тоталитаризма не е резултат на слабостта на народния суверенитет, а резултат на покушението, на убийството на народния суверенитет. Тодор Живков никога нямаше да бъде господар на страната ни, ако нейният суверенитет не бил отнет 1944-1945 година от една чужда завладяла ни сила. Този смисъл трябва да правим разлика. Цезаря е продукт на астенията на народното тяло, на слабостта му. Франкизма, например, е израз на прекомерно на многокръвието на народното тяло. Когато толкова много, да се каже, метафорично придобие кръв, да са здари едно с друго и стане гражданска война. Тогава има някой генерал като Франко, да се каже, пуска кръвта да изтече. Нали, обратното на Цезаря е Франко. Съвсем трето тоталитарният водач. Тоталитарният водач даже не е необходимо да има харизма. Хитлер може да има обекта харизма, но Тодор Живков няма. Цезар също може да е велик, може и да е жалък. Октавиан Август е бил, макар някои от биографите му да го описват като доста по-сит в сравнение с големия оратор Антоний, все пак е бил могъщ човек, човек с таланти. Но по същия начин Цезар е и Наполеон III, който в една нощ се превръща от президент на Френската република в император. И всички знаят, че той е сив. Цезар е и сивият Сивион Саксо-Пантуански. Цезар е в смисъл, че народът го харизма суверенитета си. Това искам да кажа. Иначе мога да направя тези разграничения съвсем спокойно. Днешно време нямаме Цезар. Не знам за кого говорите, чието и да не споменахте, защото сте си бил зъбите, но в днешно време сега пред нас имаме един човек, който е чисто и просто пустил. А той е маска. Той е човек без субективност. С едно леко такова заигване, което още повече подчертава механичността в обекта. Има чувство, че е механична работа. Сигурно не него. Не, аз изреждам евентуалните. Имаме зад гърба на тая маска, на този костюм, стоящ един триглав персонаж, един особено такъв насилено дързък уш, за който стои дълбинна неувереност в собствената му самостоятелност. Човек удивително зависиш от това каква е жената, която е спътница в живота му. Дали е бойка журналистка, която обича да пътешества по горещите точки на света и която изглежда го травмира с момчешкото си поведение, или е пиарка с майчинско излъчване, която изглежда го успокоява с меката си и властна прегръдка, стояща за дълбоко несамостоятелната му фигура. Другата глава на този персонаж прилича удивително на Пашон от епохата на Танзимата, реформите на Лафранка в Османската империя, същевременно и на особен оригинал провинциален даскал, който е решил, че върха на интелектуалния космос е младен.
край третото лице на този триклав персонаж, който прилича на нахална и непоседлива топка, пусната между тълпа, която гледа непрекъснато да рекошира в единието в другия, и който батковците от време на време, която батковците от време на време трябва да приберат, за да може да се чуе приказка. Това не е нито център, нито тоталитарен водач, нито нищо. Това е наистина бутафория. Thank you.
имаше едно детско, как се казваше, детски новини из вас, детски новини в България, още не сте виждал. Но като бях на Запад, това силно ме впечатли, че просто имаше детски новини, където нещата ги опростяват много добре, за да могат децата да ги разбират. Дори политически въпроси и каквито идеи и други въпроси. И в едни детски новини ставаше въпрос за стачката. Работниците в Deutsche Bank, в Германия, не са били доволни от заплащането си. Обаче те са знаели, че щом не могат да си покрият сметките за семействата и за нещата, които са жизненно важни за техните деца, че трябва нещо да направят. Но същевременно те са имали и тежест. Когато ти нямаш тежест в този протест, ти просто почваш да увисваш. И хората, които са политиците вътре в парламент, въобще не трябва какво ти казваш. Защото ти просто висиш отвън и нищо не правиш. И когато излязат, сега връщаме пак към този железницът, т.е. там в Германия, когато тези хора излязат навън и спрат да работят, това вече се отразява на всички своя роля в самото общество. Никъде никой не може да ходи, да си направи работа, да и оттам да получава пари и следователно да си купи храна. Освен ако не може да бъде. Което, за съжаление, понякога се вижда. Това е, разбира се, мое мнение. Всеки може да си направи собственото мнение за него си. Та, идеята ми е, че няма безмислен протест, няма как протеста да се развие, ако той няма тежест. Това е. Аз искам само да поздравя всичките студенти и професора. Смятам, че неуместно е да взимам отношение, понеже съм чужденка. Като дойдох днес от любопитство и не съм се разкаяла, че дойдох, мога да ви кажа, че вдъхнахте ми надежда, че не сме пасивни поколения и че много неща могат да се променят, ако хората действат. Продължавайте просто се борите за своята истина. Доказахте, че имате изградена ценностна система и аз ви подкрепям. Почва да ходят леко отпуснато на хайка на хора.
Младото се задържа критично много и нищо не се променя. По-виталната част просто става и се заминава. Много впечатляващо е от вас, което почвате вашата декларация, което е въобще впечатляващо. Някои хора вече започват да го обръщат внимание, че става дума за 3 милиона деца, което си твърде голямо число, макар да става дума все пак за 23 години. Има такава възможност. Няма в историята няма възможност за приказка с щастлив край, защото историята е синергия между Божието провидение и човешката воля. Така че от човешката воля зависи да ви се отговори на винаги благото предложение на Божието провидение. Може и да го отговори. Може. Е това тъжно нещо ще стане, ако платото не бъде просушено. Какво искате? Много има разни такива социални инженери, които най-вероятно ще ви кажат, е той има големи цикли на благополюсен модел, то след това и това. Аз не съм превършен от това. Няма нищо автоматично. Всичко може да стане. Зависи от нашата воля и безволие. Май това благо ще бъде пресушено от там на първо място от нашата воля. Но всъщност, за да предпием тази воля, ние трябва да осъзнаем благото като такова. Да имаме смелостта да мислим свободно и да изразим себе си. Без да се тесняваме от това, по какъв начин някой ще възприеме нашата идеология и без да притесняваме от кризите, които бихме посрещали. Защото, докато не осъзнаем себе си като свободни личности, като ценност, като важно, демократията, като политически режим, ще се остане само на лист хартия, с който никой не се съпротивява. Благодаря за вниманието. А сега 50 на душа.
okvira ide 276 para auditorija. Аз пък да му кажа на този човек, че 90-та година пак 50 души окупираха, само че имаха коража да окупират цялата сграда на университета. Просто двор. И въобще не бяха повече от 50 души. Въобще. Нещо повече, много ясно се спомня, това беше след митинга, на който болезнено демократите трябваше да решат, признаваме резултатите от изборите, че БСП е спечелила слова в Великото народно събрание или не ги признават резултатите. Големите там лидери демократи, Жерю Желев и другите запратите, не дадаха ясен отговор, ще ги признаем резултатите или не. И на тръгване от там, 50 на души радикални студенти, даже си спомням как се казваше водачи, но няма да го казвам сега, просто казаха пътя, че отиват в университета и дойдоха и го купираха. Не бяха повече от 50 души. Чак на третия, четвъртия ден започнаха да се събират из двора много хора и също така, протестирайки да се забавляват и да извършват всички тези своеобразни карнавални преобръщания, даци, балови, които тогава биваха страшно силен ефект на комунистите, защото комунистите поначало са сърдити хора, те нямат чувство за хумор и не могат по никакъв начин тая култура на карнавалното преобръщане по никакъв начин не може. Те са като вице за тъпото и умното копене, ако знаете. Ако казва нещо хитро, аз се отвръща с съмняване. Същата работа, нали? Това ги обясняваше ужасно. Ето това също има символичен ефект. В този смисъл, аз не съм голям оптимист, разбира се, чак. Мислява и такова обществено настроение. Едва ли, ако бъда опроверган, ще бъда много радостен. В други висши учебни заведения, дори в този мащаб, това е това, което става в Софийския университет, но няма никакво значение. Символична стойност това и има. Това е 272-а аудитория. Най-голямата аудитория в Софийския университет Св. Климент Охридски. Сега, не мога да няма тежест. Символична тежест има. А има, ще има още по-голяма символична тежест. Ако, и аз много се надявам това да стане, наред с вас, които ви смятат тук 50-те или 100 непрекъснато злонамерените мени, поне 150-200 преподаватели с професорско и доцентско звание са подпишени във ваша подкрепа. Нещо, което се надявам да стане. Yeah.